Само искам да добавя, не забравяйте, без значение дали ще минете на връщане, т.е. знамената трябва да са по средата на вашата врата, шофьорска. Благодаря, Ели, на живо предаване. Продължаваме с още информация за нашите приятели, които осигуряват наградите на днешното състезание. Абилити спа притежава плувен басейн, джакузи, фитнес, термална зона, соларна стая, остеопатия, масажи и козметични услуги. Това са само част от удоволствията, които ви очакват с Абилити спа. Намираме се в съответния град Бургас, в отделение хотел България, казват от Абилити спа, като информация. И още Фреш Сапорт ООД, Българоболската транспортна дейност, създаване под найем, обслужване на мобилна, техника, мобилни огради, контейнери и други. Със своето встъпване на пазара в България, компанията Бъртл успява да наложи новата си търговска марка, която можем да видим на стани семейната вълнета на Дина, явно си ние сега си възпитателен жълт. Спикер. Ето може да бъдете и чакаме на този спикер, нека не се забравя. Също така, фирмата осигурява бутки за охрана, каса за продаване на билети, автономни възпитителни бури и отрогати, палатки и шапки за бедни учени, фирмени и забавни развлекателни събития. Те са приготвени за направление и за продължават протоколите, които са опознавателни за трасето. Ние продължаваме и без информация за още приятели, които днес са се включили в Оскарския спирот за ни. От Токио Форест, родителите на вкусната вина, ще отидат тези две събития, провеждане в Токио Гарда и от Токио Форест, съртето на Бат Бросен. Разбира се, трябва да видите там за видите. На 28 марта в Токио Гарда ще гостува един от най-любимите мастър готвачи на България, Андре Токио, който ще поглежда сетивата на птета и въображението на своите гости, експлозия от вкусове, текстури и аромати. Запомнете 28 марта в Токио Гарда. За заклетите кулинарни приключенци от Токио Гарда предлага всяка неделя един по-различен брънш в Бургас, който се струва да опитате и разбира се повторите. За повече информация и резервации, свържете се с екипа на Утопия на телефон 08-77-99-65-30. Ако не успеете да го запомните или да го запишете, можете да ни забавите колкото да се кажа. Продължаваме с опознавателните обиколки. Само искам да добавя, не забравяйте, без значение дали ще минете на връщане, т.е. знамената трябва да са по средата на вашата врата, шофьорска. Благодаря, Ели, на живо предаване. Продължаваме с още информация за нашите приятели, които осигуряват наградите на днешното състезание. Абилити спа притежава плувен басейн, джакузи, фитнес, термална зона, соларна стая, остеопатия, масажи и козметични услуги. Това са само част от удоволствията, които ви очакват с Абилити спа. Намираме се в съответния град Бургас, в отделение хотел България, казват от Абилити Шпа, като информация. И още!
фреш сапорта ОД, дългоръболската безпособна дейност, създаване под найем.